Петото съобщение. До всички човешки видове, издаден на 1 септември 2004 година, етиопийски календар, или издаден на 2 октомври 2011 година, европейски календар, Бесеми Двуилдвен Нефизкедиус Ехеду Емелек Амен. В амхарик диалектно средство всичко. Бога перифейс и тъй, тъй като говорите по този начин, това са думите на Господа, Богът на воинствата за мен. Ще направя думите си огън в устата ти, и той ще изгори този народ като брян. Джеремия 5:14. Всички послания, предадени на вас чрез Господния слуга, са пожари, които ви консумират, и също са на път да ви заличат, както е обяснено в това пето съобщение. Като говорител на Всемогъщия Бог, казах на всички човечества, както баща ми заповяда, да разкажа, нищо по-малко, нищо повече. Значи трябва да знаете, от всички съобщения нищо няма да остане отменено. Отново за пети път, вие човешки видове, слушайте, отворете ушите и очите си, накарайте ума си да се осмисли и да го помисли дълбоко, за идващата ти съдба. Помня, идват най-невижданите разрушения и катастрофи, за да те заличат от лицето на земята, заведнъж завинаги, заради твоите невиждани, никога записани престъпления и грехове. Аз съм най-грешният човек, пред вас нямам никаква валидност, лоу са верни, аз съм нищо, но в очите на Всемогъщия Бог, а напротив е вярно, аз съм му доверен син и слуга, тъй като ме считате за кофа за отпадъци и не заслужава нищо. Аз правя и гръцки едно нещо, нека да го бъде, както ти ме етикетирани, аз ще кажеш отново, казват каквото си искал да са ао и нека оплътнение го тук преди да премина към главния поток на това пето съобщение. Нека ви кажа още нещо, което се отнася до мен след появата и разпространението на това съобщение, когато, по дяволите, идва и ви консумира, помнете какво казаха всички съобщения. Включително това пето съобщение, сигурен съм, че ще молите за милост и също ще коленете пред този психопат или слугиня на Господ. На това историческо кръстовище бъдете подготвени, за да дадете отговора, когато се сблъскате за окончателното явление на ада, което ще се появи, за да знаете тежка цялата гама от пълно унищожение, в който вие ще лице. Аз съм сложил погоре общи думи в тази първа страница. Нека да преминем към основната точка на този пети масаж. Какво е новото в петото послание? Това пето съобщение не замени предишните три съобщения, които сте имали, а по-скоро да ви напомня какво са направили и също правят сега, а също и какво ще направят предстоящата втора фаза пожарна мелница и процесът на дестилация. Думите на Всемогъщия Бог, казани след това изявление, ще ви кажат идващия ад. Със сигурност те ще дойдат и никога няма да бъдат предотвратени по някакви средства и начини, така че го прочетете в дълбока загриженост. Господи, ти Боже на отмъщението, Боже на отмъщението, покажи се, възкръсни, съдия на земята, накажете арогантните, както заслужават. До кога нечестивият, Господи, до кога безбожният ще възбужда злите вършители са пълни с блъскане, похвали и подмятания? Ти победи народа си, Господи, и потисни избрания Твой народ. Те убиват вдовицата и непознатия и довеждат без сиреца до смърт. Те казват, Господ не вижда, накажете арогантните, както заслужават. Богът на Яков не обръща внимание, плащат, обръщайте внимание на себе си, най-глупав от хората, глупаци, кога ще бъдете мъдри? Не чува ли този, който е покрил ухото, който не е видял окото, не може ли онзи, който инструктира народите да ги поправят, на учителя на човечеството? Е, той не е знание, Господ знае човешките мисли, това са, но бутер на вятъра. Псалми 94:1-11. Защото те казаха, че ще вземем за себе си всички пасища на Божия народ, ще ги разпръснете, Боже, като трън, като плява пред вятъра, като огън, бушуващ през гората, или пламъци, които пламват по хълмовете. Преследвайте ги на главите си, Господи, докато не признаят величието на Твоето име, нека бъдат потиснати и да живеят вечно в ужас, нека да почувстват срама си и да загинат, така че нека научат, че Ти сам си Господ Бог най-високо над цялата земя. Псалми 83:12-18. Макар че нямате правилната и перфектно записана
Библия като ортодоксална Тевадо, аз ви препращам към Библията на Семания Ахадо от Етиопската православна църква Метехев Тебе или на английски език книгата на мъдростта. 18:24-6:1. Пренебрегвайки законите на всемогъщия Год, заставайки против волята му, въставайки се върху всичките си команди, всички, са днешна мода, а също и цивилизационни актове, особено тези на нашите световни лидери, управители и техните сурогатни монополисти, а също и техните подчинени, всички са врагове на всемогъщия Бог. Всички, те са лъжци, безсрамници, егоисти, содомити, жестоки, престъпници, убийци, расисти, прелюбодейци и са невиждани грешници от всички епохи. Вие сте символи на нашето време, грехове на греховете. Вие се ръководите от баща си дявола, след като се появиха съобщенията, посъветвани от вашия баща дявол. Вие решихте като едно цяло да се съпротивите и да подкрепите решението, което е от всемогъщия Бог. Вие също взехте решение да десредите всички символи, команди, заповеди на всемогъщия Бог. Можеш ли да го направиш? Във цялата история на човечеството никой друг не се беше опитвал да направи това, езепт ви, дяволите ни от времето и престъпниците. Вие галопирате към най-навижданата тъмна ес. Вие сте глупак. Мислите ли, че мощната ръка на всемогъщия Бог ще се съпротивлява? Никой не може да застане срещу него. Ще се разпаднеш и ще бъдеш история. Но той е той, който създава и елиминира всичко, включително ние, човешките същества. Никога не си се разкаял, все още си стоял в неговата воля. Като правиш това, наливаш бензол върху неговия вече разпален гняв. Правиш така, че правиш всичко по-лошо. Първият етап на пожарната мелница и пожарната дестилация вече ви смилат, но вашето каменно сърце никога не се огъваше. Правиш ли се до твърдостта си да се покаеш, като вземеш съветите, дадени ти след 2 години, сега прескачате по дяволите до прага си, които чакат да се появи това пето съобщение, и те отвеждат в твоя траен дом по дяволите. Така нареченият символичен християни, католици, протестанти, изкуствен правоверност, са всички ваши колеги подставени лица, които не поддържат всички престъпления и грехове и ви правят сега. А също и те самите те надминават във всички дела на греховете. Продължаващата наказателна процедура на първата фаза никога не ви е карала да коленете, вместо това все още сте на една и съща омразна писта, което донесе това пето послание към главата си. Вие се позовава на уискан синдом, силите на унищожаване и си натрупване нето на толкова много тая песна оръжия и арсенали, в който сте депозирали във вашия магазин са вашите щитове. Вие разчитате на това време владетели на пропаганда и демагогия, но вие трябва да се помни, всичко, което зависеше от нещата, никога не ви спестява от вашето унищожение. Това пето съобщение дойде не за да ви каже нови неща, а за да ви напомня за тези съобщения, които са били издадени преди 2 години, бяха ви казали всичко. Всемогъщият Бог е решил, макар че сте ги пренебрегнали и хвърлили, те правят каквото им е наредено да правят все. Пак те изпълняват своя дълг в съответствие с решението на всемогъщия Бог. Защо дойде това пето съобщение? Да, това е вярно, трябва да попитам. Целта на това съобщение идва е както следва. Когато те попитат къде трябва да отидат, кажете им, това са думите на Бог. Онези, които са за смърт, ще отидат в смъртта си, а онези, които са за меч, онези, които са за глад, за глад, и тези за плен, в плен, залаган за тях 4 вида съд, казва Господ, мечът за убиване, кучетата за разкъсване, хищните птици от небето и зверовете от техните бърлоги, които да поглъщат и унищожават. Йеремия 2:4. Както казаха предишните 3:1 съобщения на всички нас, целият орден е свидетел, че всички решения действат както съобщенията ни казаха. Първата противопожарна мелница и пожарна дестилация се извършва както е описано в предишните съобщения. Въпреки че наказанието продължава да действа, човечеството никога не се разкайваше, по-скоро той все още стоеше с всичките си зли действия. Той се смея и шегува съобщенията, поради грубостта му да се покае. Това пето послание дойде, за да му каже какъв ще бъде отговорът от ръката и дишането на всемогъщия Бог.
Но за тези на синове на Всемогъщия Бог, дойде това пето послание, което да ги накара да разберат, какво се е случило досега, и какво ще се направи през следващата втора фаза на пожарна мелница и пожарна дестилация. Помнете всички хора на Всемогъщия Бог, тези Божии думи, дадени като обещанието чрез дишането му, чрез доверения му слуга, никога няма да останат отменени тези съобщения, които сте имали преди две години, ще бъдете внедрени, без да отпадате нито една дума от това. Помня всички предишни три съобщения и това пето съобщение ще направят без пречки, значи всички онези хора на Всемогъщия Бог, слуги и всеотдайни събратия. Трябва да потуши всички подозренията си, в двойнове какъв враг сея на ума си, и продължават да бъдат бдителни, и верен и има доверие на вашия любим Всемогъщия Бог. Баща ни, нашият Спасител, нашият Създател, на нас, на които вярваме в Него, Той е всичко. Ние похваляваме, благодарим и почитаме ценното Му несравнимо име, макар че не вярвате в Него и все пак застанахте срещу Него. Напротив, ние вярваме в Него от сърце, ум и спрайт, все още заставайки до Неговото име, ние осъждаме вас и целия свят, който застана срещу Него и волята Му. Помнете следната дума на Всемогъщия Бог. С вяра Ной божествено предупредил за невидимото бъдеще, внимавал и построил ковчег, за да спаси домакинството си чрез своята вяра. Той постави целия свят в грешно и направи добро своя претенция за правдата, която идва от вярата. Хеброз 11:7. Той е Бог на всичко създадено, в което ние възприемаме виждането и докосването. Той създаден е надминат и голямо почитани ангели с Майкъл, с Гебреел, с Труфаел, с Тфенуил, с Тюреил, запетая с Трегуил, с Тасеквил, с Тафнинил, с Здакиел, с Цюриел, с Слетил, с Таремуил. Той е навсякъде, където виждаме, и навсякъде, в което изобщо не виждаме, така че по-добре да му кажем, че Той е Той. Той плати немислима цена за нашите грехове, Той ни направи синове, давайки своята ненадмината любов. Той ни освободи от оковите на нашия враг дявол. Днес Той постави своите доверени синове в ръцете на майка си, а също и на нашата майка Дева. Омъжи се, за благословените векове, които ще дойдат. Ние сме озаглавени, избрани и подпечатани, за да бъдем в безопасност от идващия ад със своите непреклонни дяволски постъпки. И стои, ти си загубил всичките му обещания, вместо това си получил, и ще имат невидимите му наказателни тежки ръце, както се казва в трите съобщения. Както четем и разбираме от предишните съобщения, унищожаването и катастрофата, на които сме свидетели и виждаме, са категоризирани като първа фреза и пожарна дестилация, които ни смилат и дестилират днес икономическата, финансовата, банката, застраховката, борсата, вноса на износа и криза, която разтърсва звета, дефицитът, инфлациите, дълговата криза, рецесията, енергийната криза, безработица, политическа криза, социална криза, природни бедствия, земетресения, вулкани, урагани, торнадо, бури, свлачища, наводнения, цунами, катарини, пожари, горещина и много други. Стъжанти на социетал кризи, религиозни конфликти, социален терската размирици, лошите правителства, корупция, поръчки, неприложими дявол прави демокрация, неподчинението на хората, загубата на доверие в всякакви форми на правителства, тази криза, която никога не е виждана досега, са симптоми на първата фаза на противопожарните мелници и пожарните дестилации, обхванали целия свят, тъй като пълни предишни текстови съобщения 1, 2, 3, на страница 48.5 казва, да го цитирам, както беше казано и от двете съобщения, започвайки от 12 декември 2000 година етиопски календар. Светът навлезе в първия етап на смилането и разрезването на огъня, като всеки двигател, двигателят на автомобил започва да движи колата, колата бавно се придвижва до най-високата скорост на върха. Същото е и при тези съобщения. Ясно е, че действието е започнало с видими симптоми, така че симптомите са индикация за идващото най-дълбоко и пълно унищожение. Знакът на смут виждал върху икономиката, кризата на таш финанси, сектор е, на природните гайсестерс,
На социална криза, политическата криза, всички тези факти, направени ясни, че те поготови за невидимото действие, за да се изпълни орден на всемогъщия Бог. Както бяхме разбрали всичките предишни съобщения, днес целият свят изпитва невидимите сили на дестинация, всички те действат координирано, досега видяхме много ограничен акт на техните опустошителни сили. Вярвате ли или не, в магазина на всемогъщия Бог се съхраняват инфинитивни или неизброими множество видове разрушителни сили, с цел да се накажат онези, които не абиде по законите на всемогъщия Бог. И също, така се съхраняват същите инфинитивни, неразбираеми типове благословения, на тях също е предопределено да благославят онези, които са живели по закони на всемогъщия Бог. И така, както сме свидетели днес, целият свят застана срещу волята и ред на всемогъщия Бог, всички човешки видове Салсир, Содом, блудства, жесток, убийци, алчни, несъвпаденият и на някакво доверие специално, лидери, религиозни, главата майстори, невиждани престъпниците, расисти и дръпокварени и развратници, атеисти, които отричат и дискретно говорят думите на всемогъщия Бог, те зависят от техните знание, мъдрост, в които ги е дал техният господар дявол, въз основа на този изгубен начин те убиват, гонят, задържат и измъчват хора на всемогъщия Бог, поради тези действия на невиждани грехове на греховете. Това пето послание дойде да каже на целия свят какъв ще бъде отговорът на всемогъщия Бог след първата фаза на наказание, която виждаме досега. Какво казват думите на всемогъщия Бог на онези, които все още застават срещу неговия разпален гняв? Защото виждаме божествено възмездие, разкрито от небето и падащо върху всички богове по малко беззаконие на хората в нечестието си. Те задушават истината, защото всичко, което може да се знае от Бога от хората, лежи пред очите им. Наистина Бог сам ги е разкрил невидимите му атрибути, т.е. неговата вечна сила и божество, са били видими още от звета, започнали пред очите на разума, в нещата, които е направил, следователно няма възможна защита за тяхното поведение. Познавайки Бога, те отказаха да го почитат като Бог или да му благодарят, следователно цялото им мислене е приключило с безполезност и техните заблудени умове са потопени в мрак най-годишна хвали своята мъдрост, но те са се подигра на себе си, обмен на великолепието на безсмъртен Бог за изображение оформена като смъртен човек, дори и за изображения, като птици, животни и на гадини. Поради тази причина Бог ги е предал на мерзостта на техните собствени желания и на последвалото унищожаване на телата им, защото са избягвали истинския Бог за лъжлив и са предлагали благоговение и поклонение на създадените неща вместо на Творец, който е благословен за ЕВГ, а мъжете, вследствие, казвам, Бог ги е предал на срамните страсти, техните жени са разменили естествения си акт за неестествено, а мъжете им от своя страна се отказват от естествените отношения с жените, горят с похот една към друга, мъжете се държат неприлично с мъжете и им се плаща на собствените си лица подходящата заплата на извръщение. По този начин, тъй като те не са виждали да признаят Бог, той ги е предал на тяхната собствена развратена причина. Това ги кара да нарушават всички правила за поведение. Те са изпълнени с всякакъв вид несправедливост, пакости, грабливост и злоба. Те са една маса от завист, убийства, съперничество, предателство и злонамереност, шепоти и скандали, чудовища, омразни към Бога, нахални, арогантни и хвалещи. Те измислят нови видове пакости, не проявяват лоялност към родителите, никаква съвест, никаква вярност към тяхното благосклонно слово, те са без естествена обич и без съжаление. Те знаят достатъчно добре справедливия Божи декрет, че онези, които се държат по този начин, заслужават да умрат и въпреки това го правят, не на ел гръцки, и така че, те всъщност аплодират подобни практики. Романи 1:18-32. Вие човешки видове, както го виждате сега, всичко е тъмно. Толкова много лордове слуги ви казаха всичко, което би ви спестило, чували сте ги, пренебрегвахте ги и ги хвърляте, така че какво ще бъде по-добре? Нищо не може да ви спаси,
Както каза страшният съд и решенията на всемогъщия Бог, вие отивате в последното си място за почивка, което е фада. Този пети скрининг на съобщенията е широк и се нуждае от рационализиране на външния вид на райум, а също така се нуждае от търпение и отдадена вярност. Това съобщение дойде точно в нуждаещ се час, както и пълен текст съобщение 1.2.3, каза, вижте в съобщение 3, страница 49, параграф 1.2.3.4.5, както казват думите на Бог. Като предлагате такива съвети като това на братството, вие ще докажете добър служител на Христос Исус, разведен по предписанията на нашата вяра и на звуковата инструкция, която сте следвали. Нямат нищо общо с онези безбожни митове, подходящи само за стари жени. Продължавайте да се обучавате за практикуването на религия. Тренировките на тялото носят ограничени ползи, но ползите от религията са без ограничения, тъй като тя обещава не само за този живот, но и за бъдещия живот. Ето думи, на които може да се доверите, думи, които заслужават пълно приемане. С това преди нас ние работим и се борим, защото сме положили надеждата си на живия Бог, който е спасител на всички хора, преди всичко спасителят на вярващите. Докато четете горната дума на всемогъщия Бог, това пето послание ни казва, че ние, слугите на всемогъщия Бог, трябва да сме твърди във всяко свое задължение. Не забравяйте, че овчарят има твърде много бреме. Трябва да сме достатъчно смели и силни, за да пазим неговите овце, особено в това време за изпитване от всякакъв вид злини, тъй като целият свят е изпълнен с опасни термити, змии и вълци, като католиците, протестантите, у нас, наречените хадо, и толкова много видове прикрито християнство име притежатели, в действителност врагът на истинската вяра е вадо. Така че всички хора на всемогъщия Бог се доверяват на синовете, бъдете готови, поддържайте всичко, което имате, от любимия си баща и се съпротивлявайте на всички окови на врагове и дела на всички злини. Аз просто накратко обясни това съобщение сливане цел върху над предговора четете. Сега нека да преминем към основните точки на това съобщение. Съдържание 1. Как целият свят и етиопците видяха предишните три послания 1, 2, 3 въпросителен знак и също четвъртото послание, изпратено до етиопците 2 след на външния вид на съобщенията. Какво беше станала реклама с целия свят и какво се случва с целия свят днес с мащабиране на съобщенията, в каква степен е действието? Днес се изпълнява наказанието, 3 до всички тези наказателни ръце на всемогъщия Бог. Какво ще дойде 4 как приеха мощните нации на звета и видяха предишните три послания и каква ще бъде съдбата им в следващите ситуации? 5. Как религиозните домове на звета видяха тези три предишни послания, а каква ще бъде тяхната съдба във втората фаза на пожарната мелница и процеса на разпалване на огън. 6. Това историческо време на преценка, всички лидери на световните политически, религиозни, военни и майстори на сигурността, и всички притежатели на икономическа жизнена линия, монополистите, индустриалистите, крал макър с точка и запетая, а също и техните сурогати, каква ще бъде съдбата им от я да идва втората фаза на пожар мис и разрезването и смилане огън. 7. Какво означава, когато кажем първата пожарна мелница и какво искам да кажа, втората фаза на огнената мелница и огъня за разрезване и смилане, както и каква е разликата между първата и втората фаза на действие. 8. Етиопия, нашата страна, в първата пожарна мелница, и каква ще бъде нейната съдба в противопожарната мелница на втората фаза и също, каква ще бъде съдбата на нейните така наречени лидери, на политиката, религиозните водачи и техните подчинени. 9. Европа въз основа на трите послания, до сега, какво се е случило с нея и във втората фаза на веригите от реакции, които и предстоят, каква ще бъде съдбата и в идващата пожарна мелница, как изглежда силата му. 10. Северна Америка, въз основа на трите съобщения, до сега какво се е случвало и също се случва във втората фаза на пожарна мелница и пожароизлъчване, как ще изглежда и каква ще бъде съдбата и в тази втора фаза на наказание. 11. Азия, въз основа на трите 1.2, 3,
Предишни съобщения. Какво се е случило и продължава да се случва във втората фаза на пожарната мелница и разгарянето на огъня? Как ще изглежда и във втората фаза на наказанието? Каква ще бъде съдбата на Азия? 12. Австралия. В контекста на трите предишни съобщения, без шапка се е случило а във втората фаза на мелницата за пожар и разрезването и смилането на огъня, каква ще бъде съдбата? И 13. Южна Америка. В най-три предишни съобщения, какво се беше случило а във втората фаза на мелницата за пожар и разрезването и смилането на огъня, каква ще бъде съдбата? И 14. Африка. В контекста на трите предишни послания, какво се бе случило с нея и в следващата втора фаза на мелница за огън и разрезване и смилане на огън, каква ще бъде съдбата и скандинавски нации, в най-три предишни съобщения, какво се е случило с тях и каква ще бъде тяхната съдба в идващата втора фаза пожарна мелница и разгаряне на огън, 16. Онези нации, който притежава ядрени, химически, биологични, неутрони и оръжия за масово унищожаване, какво се е случило с тях въз основа на трите предишни съобщения и каква ще бъде съдбата им в предстоящата втора фаза на мелница за огън и разгаряне на огън? 17. Какво ще бъде наказанието за престъплението, извършено срещу хора на Бог, слуги и роби на всемогъщия Бог? 18. Нашият верен кораб, корабът на Ной. 19. Малко съвети за робите на всемогъщия Бог. 20. Наказание. Решение за извършеното престъпление срещу всички. Разпределението на съобщения. 21. Какво означават хилядите години и също така какво ни казва. 22. Резюме. 1. Как целия свят и етиопците видяха целия предишен съобщения. 1.2. 3.4. Безучливият глупак казва в сърцето си: няма Бог. Колко са зли мъже, колко развратни и отвратителни. Никой не прави нищо добро. Господарят гледа надолу от небето на цялото човечество, за да види разумно каквото и да било, ако някой търси Бога, но всички са нелоялни, всички са изгнили до сърцевината, никой не прави нещо добро, не, дори и едно. Дали няма да го оправдаят всички зли дейци, които поглъщат моя народ, както хората поглъщат хляб и никога не призовават Господа. Там те бяха в тревога, защото Бог беше в братството на благочестивите. Псалми 14:1-5. За всички вас, които пренебрегвате съвета, решението на всемогъщия Бог и все още заставате срещу Него, слушайте, отворете ушите и очите. В етиопския календар на 7 март 1998 година аз, слугата и робът на всемогъщия Бог, издадох първото съобщение, както ми беше наредено да го направя. Това първо съобщение е написано от собствените ми ръце и го изпратих до известните мощни държави, чрез посолството им, които са номерирани 17, като 5-те суперсили САЩ, Великобритания, Франция, Русия, Китай са за предните приемници. След първото съобщение, 2 години по-късно, в 27.9/2000 етиопски календар, се появи второто съобщение, написано в компютърен печат, и двете съобщения бяха казали: цял свят какво идва, поради хилменткън в тежки грехове на греха е, и двойнове аж в погледите наказателните като, и това, което всемогъщият Бог е решил, всички бяха разказани и дадени на известните медии по света, както и на водачите на много страни, както и на всички известни религиозни области. С всички тези усилия всички човешки видове никога не са дали стойност за всички послания. Никой не обясни за опасността, а също и за съобщенията. Просто всички, които получиха съобщенията, се смееха, шегуваха се и ги бяха хвърлили в кошницата. С всичко това реагират смели човешки видове. Лорд взе окончателното си решение за изпълнение или изпълнение и на двете решения, направени по правилен начин след появата на третите съобщения. Сложих всичко трите послания в една книжка форма и отново разпределени за всякакъв достъп могат държави, медии, ОНЕА и ворсетиз, физически лица, въпреки че е направил всичко това. Никой, дори нито един, направиха ясно съобщенията за наличните маси нации. Всички те поддържаха сили, защо той е кристално чист, че всеки наш лидер от времето, религиозни жители, монополисти, алчната власт,
Блясъка на богатството и злите сървъри и самишленици. Никога не го смятат за достоен като цента, въпреки че те пренебрегват съобщенията. Всички съобщения изпълняват своето наредено задължение, както беше написано във всички съобщения. Тъй като всички сме свидетели на първата фаза на наказанието, прави това, което е наредено да прави. Във всички сфери на човешкия живот всяко наказание действа според заповедите, като икономическата, социалната, политическата, естествената, военната регионална криза са свидетели на ежедневни действия. Във всички развити страни финансовата криза, дефицитът, рецесията, инфлацията, бурсовото потъване, банковата и застрахователната криза, кризата за износ на внос, индустриалната криза, безработицата, въздушният и сухопътният транспорт, изпълнен за опасност, ядрената криза, всичко човешко усилията се провалиха и се изпариха. При природни бедствия, всички бури, торнадо, урагани, цунами, смъртоносни земетресения, тайфуни, свлачища, наводнения, силна гореща вълна, кулминация на лед, глад и суша, глад, недостиг на храна и много други кризи правят живота опасен. По отношение на политическа криза, както всички го виждаме всеки ден, расизма, религиозни конфликти, етнически конфликти, лошите правителства, корупшенс, всички световни лидери, мразени от се и рахура, нестабилно правителство, тази, нар демокрацията, направени от дявола, нямат повече решение, през всеки следващ ден, всички тигове отиват в невидимия мрак, за да опише цялата продължаваща криза, тази страница не може да я задържи, всички тези разрушения дойдоха след като първото съобщение се появи пред обществеността. От онова време нататък все още опустошенията отиват по-дълбоко, отколкото хората си представят. Въпреки че всичко това се е случило, никой не е уведомил за това, взет от пропагандните машини на всички светове дявол, инсталиран ГР голям превъзходителства. Цялото човечество все още се надява на нещо и решение от своите измамни владетели, никой от човечеството не се наведе и потърси решение от своя създател всемогъщият Бог. Вместо това той преследва дяволската си позиция. Помня, отричането на законите на всемогъщия Господ ще доведе до умиране и заплащане на цена от закона на Бог. Две, след появата на съобщенията, какво направи светът, в какво състояние прави светът сега въз основа на съобщенията, в каква степен е наказанието в ход, след появата на съобщенията. Както беше казано от цялото послание, всичко става по подреден начин, без да бързате, и всичко е ясно за всички човешки видове, което е всичко, което става без никакви препятствия от никого. Сега светът изтърпява първото си наказание във всички сфери от живота на човечеството, както чуваме, във всеки час, всички разрушения, пред лицето на живота ни, като икономическите всички лица на криза, природните бедствия, социалната криза, политическата криза, хуманитарът, гладът, наводненията, торнадотата, земетресенията, бурите, цунамито, ядрената криза и толкова много криза, това не може да се преброи, всички правят така, както Алмогъщият Бог им е заповядал. Всички катастрофи, които наблюдаваме днес, са белязани като първият ГР голям рада или фаза на наказание, които все още са подложени и няма да спрат, освен ако не е наредено от всемогъщия Бог. Помнете, че това послание дойде главно за Божиите хора, да ги информира, укрепва и води по правилния път, а също и за онези хора на всемогъщия Бог, отслабени от множество атаки на злодеи, за мен и тяхното разбито сърце и умни в допълнение към всичко това, да уведомят ма, че денят на радостта е в непосредствено разстояние, от друга страна, за всички осъдени зли дейци и последователи, те също трябва да знаят какво означава справедливост и да ги уведомят, че справедливостта ще бъде извършена върху тях скоро. Във всички високи обещания Господ пази вярата и изправя дърбовете, които са огънати. Той е неизменен във всичките си дела, Господ държи на тези, които Псалм 145:14-3. След всичко това наказващи ръце на всемогъщия Бог, какво ще дойде? Всичко, на което сме свидетели, унищожаването, катастрофата,
Кризата, объркването, надеждата с мис, безпорядъкът във всичко, няма гаранция за идния ден за живот или оцеляване. Мрачни бъдещи, необезпечено ежедневие, царуване на объркани, егоисти, измамници, алчни, жестоки лидери, в всички части на света, напълно изгубени поколения, в очите на истинската вяра на Тевадо. Всички народи по света, за изключение на много малко, потъват в аферата на огъня, който поглъща всички лица на земята въпреки че всички вълнения, които се случват сега, са категоризирани в първата фаза на пожарната мелница и пожароизмиването, каква ще бъде следващата фаза и какво ще ни донесе това. Ако бяхме се справили добре, бихме очаквали добро и светло бъдеще от всемогъщия Бог, но нямаме малко добри неща, които могат да тежат в лицето на всемогъщия Бог, но за разлика от това, всички ние сме против Господа, ще заповядаме и ще акредираме команди. Поради тези факти, изпитанието ни предприема бидайки екранизиран, ние никога не сме се страхували от идващия невидим ад, по-скоро ние се опитваме да се борим с съдийството ръцете на всемогъщия Бог. В зависимост от нашите знания, богатство, ние се хвалихме, сякаш се справяме, с всички форми на унищожение, които ни консумират бавно, съветите, напътствията, които получавате от злия господар дявол. Никога не са ви спестили, всичките ви усилия биха били решения, отивали като вятър и така, да бъдем всички неща са както видяхме, какво ще бъде следващото, какъв ще бъде отговорът на всемогъщия Бог, за неговия вече разпален гняв, като отблъскваме присъдите му, наливаме ед бензен върху неговия гняв, така че сега той е изпълнен с горящи пламъци поради тези факти продължаващите всички разрушения, катастрофи, които вървят до сега, ще бъде засилен от силата на 49 пъти по-голяма, отколкото сме свидетели днес, а също така, ще бъдат освободени нови невиждани множество сили на унищожение, тези сили на разрушителната сфера на действие са неограничени, никой не може да си представи силата им на действие, която предстои. Кой може да се изправи срещу всемогъщия Бог? Никой, докато не знаете това, и коленете надолу потока на втората фаза на мелницата. За пожар и дестилацията и смилането на огъня няма да бъде спряна как изглеждат, ще ги получите в списъка с поръчки и заглавия на всеки континент на думите на всемогъщия Господ казва, както следва, тъй като те се разхождат по курсовете си, няма определени дни. За мен, ръководени от ръководната му ръка, за да се явя пред Бога за преценка, за да извърши офертата си, той не проверява, но разчупва мощния по целия обитаем свят и поставя други на тяхно място. Йов 37:12-13 за престъпленията си той ги поразява, а ги прави повръщан и му яден. Богатство аз тъй като са престанали да му се подчинява Йов 34:23-27 в Божията ръка са душите на всички, че живее на духовете на човешкия вид работа 12:10. Преди да преминете към следващото заглавие, помнете това, светът ще бъде освободен от всички окови на злите постъпки, които все още притежаваха цялото човечество, първият, който ще бъде библиотечен и управляван по Божията воля, ще бъде Етиопия, след това вие, както казаха предишните послания, коленичете към слугите на всемогъщия Бог, които ще царуват в Етиопия, докато това не бъде направено, целият ви обхват на унищожение и катастрофа никога няма да бъде спрян. 4. Как мощните нации в света приеха и видяха предишните 1, 2, 3 съобщения и каква ще бъде тяхната предстояща съдба във втората фаза на действие. Най-мощните нации в света са днешните господари на човешките видове. Както винаги, виждаме и сме свидетели, че правят всичко, което искат да правят, всичко, навсякъде и по всички страни на земята. Кои са тези, предните сили? Те са както следва, САЩ, Вавилон, Великобритания, Франция, Китай, Русия, Германия, Канада, Япония, Индия, Бразилия, Южна Африка, Израел, Иран, Северна и Южна Корея, Австралия, Холандия, Италия, маркировка ден, Испания, Португалия, Мексико, Саудитска Арабия, Египет, Тайланд, Аржентина, Малайзия, Индонезия, Украина, Бирма,
Камбоджа, Гренландия, Ирландия, Швеция, Норвегия, Финландия, Борове Филип, Тайван, Сингапур и останалите, техните стопански колеги и други страни. Над всички, всички държави, които не са членове на Обединени нации, Африкански съюз, Европейски съюз, Азиатски съюз, Латиноамерикански съюз, член на НАТО, всички те са подложени на изтърпяване на настъпващата втора фаза на наказанието, тези нации с суперсила са доминиращи фактори по всички въпроси на живота в нашия свят. Всички нации от земята чуват, правят и се подчиняват, каквото им бъде поръчено. От тези земни господари или дяволите репресират ентанти без колебания, но ако това е ред на всемогъщия Бог, никой не се осмелява да му се подчини, с тези действия човекът продължи хиляди години. Въпреки че всемогъщият Бог е търпелив и обича човечеството, това не означава, че той винаги те чака, докато унищожиш целия свят, и да направи всички човешки раси род на злото, за това дойде неговото решение на контролната половинка. Както всички знаем, че през цялото време суперсилите са напълно отдадени слуги на дявола господар на всички грехове на греховете, днес всичко е направено, проектирано и насочено по целия свят от тези суперсили. Всички действия са благословени, като правилни и правилни, едултери, содомска, лъжа, жестокост. Няма да вярваш в всемогъщия Бог и вместо Него да вярваш в идолите и да правиш пари като Бог, власт, алчност, егоисти, злодеи и тази. Но, поради всички тези зли актове всемогъщият Бог решил, че е издал думите си на съд, чрез слугата си на прах и направил действията си видими за цялото човечество. Всички предишни три съобщения 1, 2, 3 и четвъртото съобщение за истинските вярващи в Тауедо и накрая тези пети съобщения ще ви съдят, въпреки че и трите послания бяха достигнали до всички вас суперсили, никой не се осмелява да слуша и да се подчинява на съдийския дъх на всемогъщия Бог. Вместо това вие пренебрегвахте да е голям засмян на всички съобщения, виждайки, че цялото наказание не ви накара да чуете, а да пренебрегнете решението на вашия Създател. Поради вашата твърдост да коленете, тази втора фаза на действие идва към вас, чака това съобщение, напускащо вилата на слугата на всемогъщия Бог. Във втората фаза на действие жертвите ще бъдат всички горе споменати развити страни и техните покровителства. В настъпващата фаза на действие никой от тази нар развити страни няма да излезе от ада, те ще знаят какво означава всемогъщият Бог, ще помнят чрез процеса на своята смърт, тежките си грехове и последната вечна съдба да почиват мястото на ада. Знаеш ли как ще изглежда втората фаза на действие и решението, предавано на вас от всемогъщия Бог? Първо запомнете всички предишни три съобщения, така че трябва да знаете, че това пето послание дойде за засилване и засилване на наказанията. Вече обслужвате, от първата фаза до втората фаза с мощност и сила 49 пъти по-голяма, отколкото знаете преди, а също така и нови, добавени ръце на всемогъщия Бог. Какво означава 49 пъти? Това означава, че всички действия на унищожаване и катастрофа ще бъдат умножени 49 пъти от предишната текуща сила на унищожаване и катастрофа. Например, земетресението, за което сме свикнали, е не повече от 12 магнитуда, макар тъж да е най-високо регистрираното. Ако вземем най-малко една с три величини, ако умножите това по 7, тъй като първоначалният множител ще надвиши до 49 пъти. Само като пример позволява да го умножим 3 на 7, ще бъде 21, така че това е най-малкото. Бихте ли могли да оцелеете с тази най-малка величина? Трябва да изчислите останалите наказателни ръце по горния дадения пример. Това са идващите ада, вече застанали на стъпалата на вратата ви. Можеш ли да им устоиш или имате сила, мъдрост или някаква сила да се справите с тях? Ние ще видим когато ви я ростят. Помнете всички съобщения и кошчето за прах. Слуга и роб на всемогъщия Бог точка и запетая. Винаги се смеяхте, шегувахте се и се опитвахте да ме потискате, да ме унищожавате от инсталирания ви студж. Лидерът на моето сътрудничество за непомалко от 6 години,
Тогава ще знаете какви тежки непростими престъпления упорито вършите. Както всички знаете, вие излежавате първата фаза на наказанието, макар че никога не вярвате в цялото това, което се казва в съобщението, те вече правят вилхъба и са толкова трудно да се справят с... Все още се борят да застане до проблемите и довело до унищожаване, вместо да се подчинявате на решенията, които все още заставате срещу действията на Алмигти Бог за наказание, следователно следващата тежка втора фаза на действие пристъпва към вашата врата, да те заличат от лицето на земята. В цялата икономика, рецесията, дефицитът, инфлацията, финансовата криза, банковата и застрахователната криза, дълговата криза, валутните колебания и загубата на доверие, непрекъснатото потапяне на борсата, кризата на износа на внос, кредитната криза, енергийната криза и др. Транспортна криза, намаляване на производството на храни, глад, безработица, всички други сектори на икономиката, които боледуват и се намират в запетай, всички тези вече преобладаващи остри проблеми ще бъдат умножени 49 пъти в стотинки, в дълбочина и сила за премахване на всички човечеството дързостна съпротива. Това решение е взето от Алмигти Бог и тук от провъзгласен издаден от неговия служител на прахоляка ми, да бъда изпълнен в действие, след като това съобщение напусне къщичката ми и моят подпис, подписан върху него. Политика, социални вълнения, всяка международна организация губи доверие. Сливане на жестоки, корумпирани лидери, измамници, алчни монополисти, помалко уважение към всички човешки ценности, навсякъде етнически конфликт, религиозен конфликт, обхванат от демокрацията. Толкова много престъпления от тази нар безотговорни лица, които са посочени като лични лица с високо дебело черво, в политическата, религиозната и икономическата сфера, всичко това е наглости, прелюбодейства, главни лъжци, касапи, корумпирани, иролест, престъпници, расисти, алчни, убийци, с техните дела, всички сфери на живота правят всички в агония. Така че тези грехове на греховете ще продължат и на всички участници, изпълнители, проектанти на посочените погоре престъпления, ще бъдат изтрити от лицата на ухото ти, тези, които има на печата и печата на всемогъщия Бог и нашата майка Богородица ще бъде безопасно всички идващи ада, това действие е наредено, да бъде приведено в действие от всемогъщия Бог, и ето от провъзгласен и издаден от слугата му и роб, който съм аз, и също се подписва върху него. Природата, земетресенията, торнадотата, ураганите, катарините, тайфуните, смъртоносните бури, наводненията, топлинните вълни, мълниите, свлачищата, снегът, студът, вятърът, пожарите, смъртоносните вируси и тази на МР голям всякакви неизвестни смъртоносни заболявания, на които не може да се устои, всички са наредени да бъдат 49 пъти по-големи в размери, дълбочина и сила, никой не може да се изправи срещу тези природни сили, където и да се появят. Няма зли дейци и грешници от всяка държава, хората няма да избягат, това се решава от всемогъщия Бог и се издава от неговия доверен слуга и се подписва върху него. И новите наказателни ръце, навиждани диви зверове, които имат наполовина човешки и наполовина диви явления, светкавиците, с които обвиняваме, ще се появят видимо, без сила, без средства не могат да бъдат спрени или устояли. Тъй че много видове невидими разрушителни сили ще царуват, с невиждана и незаписана мощност, това означава, че всичките им размери на мощността, дълбочината на действията ще бъдат направени 49 пъти, по-голяма, отколкото вече знаем за тяхната сила, както всички знаем в дъждовно време или с дъжд или торнадо време се появяват светкавици, но сега с сухи голи слънчеви времена мълниите ще се появят, с силата на 49 пъти, това е наредено да се направи от всемогъщия Бог и от тук нататък, аз неговият роб и довереният му слуга издаде подпис и го обяви да се извърши на всички човечества, които не са получили печат на всемогъщия Господ и печат на нашата майка.
Дева Мария, и също тя ще постави нейния знак върху посоченото местожителство, това ще бъде гаранцията за Божиите хора, останалите просто ще отидат до последното си място за почивка по дяволите. Всички индустрии ще бъдат спрени, а тези промишлени и производствени предприятия, предназначени за производство на масово унищожение като ядрени, химически, биологични, неутронни и смъртоносни, инженерни вируси и бактерии и други, които произвеждат убийствени материали, ще бъдат изтрити, където и да се крият зли дейци, независимо от видовете бункери или крепости, които са построили за подслон, никога не спасяват човечеството. Така че всички тези разрушителни сили ще се осъществят с 49 пъти по голяма сила, сила и размери във всички лица на Земята от момента на появата на това съобщение за първи ден. Всички океани ще бъдат изпълнени с приливи и вълни с висока скорост, въздухът ще бъде изпълнен с отровни газове и е наредено да премахнат всички онези, които нямат печат на всемогъщия Бог и печата на нашата майка Дева омъжи се. Прочетете дълбоко тези думи на всемогъщия Бог от пълната глава 26 и глава 27 от Езикил Откритие 9:1-11. Всички отгоре споменатите страни и останалата част от техните най-щастливия лидерите, Конгресен и Сената членове, навойзаде притежателите апарати, той религият нар фигури, и всички негови притежатели апарати, монополисти сигурност, военни афикайлз, така наречените учени, изповядват абоната, лекари от всяка област, както и всички наши възрасти философи, вярващи в идоли, дракони, баянията, визара дъса, както и, които са зависими от техните знания и всички в ден и нощ се опитват да унищожат вярата Тевахедо, които живеят във всяка част на звета, ще бъдат изтрити и ще умрат. Загония, омолевайки смъртта да ги вземе, но за известно време ще страдат от невиждан сладък смилащ огън, това е наредено от Господ и тук от подпис от Неговия троп. Помнете всички доверени хора на Господ, във всички лица, на звета, които също ще оцелеят и които ще бъдат в безопасност от идващия ад. Трябва да имате одобрението на всемогъщия Бог и печата на нашата майка девица омъжена, отвъд тези не помалко. Не наеви защитава от отиване до крайната дестинация, когато излежавате наказанието си, може да се опитате да излезете, единственият, който ви остави, е да подаде ръце и да бъдете подчинени на всички команди и заповеди на служителите на всемогъщия Бог да пребивават в Етиопия и да царуват по целия свят. Както всички предишни три съобщения казаха, че нищо няма да бъде отменено, всемогъщият Бог чува само милостта на избраните от Него деца, така че да имате време за дишане и за да получите справедлива следа и справедливост. Всички ви престъпници, осъдени да бъдат заличени, трябва да коленете пред силите и слугите на Алсил Бог, които скоро отиват на мястото си във всички управляващи позиции на Етиопия. Наказанието на втората фаза на вашата военна мощ, технологични катаклизми, както виждаме цялата днешна военна мощ, всичко, което казваме е, ако нямаше да има мачът на всемогъщия Бог, колко пъти бихте убили народите по звета и колко пъти бихте унищожили земята, все пак произвеждате, модернизирате и надграждате всичките си оръжия за масово унищожение, а също така, произвеждате посложни оръжия, до каква цел никой не знае, дори ти самият не знаеш, така че поради всички тези действия на греховете на греха, следващият кшаян заповед се решава от всемогъщия Бог. Заповедите, всичките ви оръжия за масово унищожение ще бъдат изтрити, като всички, за които се предполага, са готови да го използват и да го поръчат. Онези оръжейни системи за оръжие за масово унищожение, независимо какъв тип да бъде, ако дръпнете спусъка, за всякакви цели на действие, то ще бъде насочено към вас и към вашата държава. Освен това всички ваши компютърни системи ще бъдат объркани, което не може да бъде коригирано по никакъв начин, и също така ще действа извън системата ви за контрол и мач, а също така ще руши дете, играещо играчки. Всичките ви бойни самолети, всички ваши сателити от клас оръжие, въоръжени с различни видове арсенали, ще бъдат елиминирани. Всички военни кораби, носачи,
подводници, фрегати, крейцери, разрушители, независимо от какъв клас те ще бъдат напълно отнети от невидимите вълни на океаните и поставени отдолу на дъното на океаните. Всички ваши насочващи системи за всяко монаризирано въоръжение ще бъдат направени нефункционални и нефункционални, всички тях, вашето състояние на най-съвременните технологии, от което зависи от всички тях, ще бъде направено като хвърлен брокен глина. Всички държавни апарати ще бъдат направени куцапатица, енергийната криза, днес целият свят зависи от неговата консумация на енергия, от нефт и природни газове и от ядрени реактори, водни язовири и слънчеви и вятърни преобразуватели. Всички тези ваши енергийни захранвания ще бъдат проверявани през следващата втора фаза наказателни действия. Всички производители на нефт и природен газ, кладенци, в които пробивате и докосвате от земната кора и от всички океани във всички части на света, Близкия изток, латиноамериканците, руснаците, всички държави на Казахстан, западноафриканските държави, включително всички малки производители на петрол и газ, всички ще бъдат засегнати от невидими разрушителни океански вълни и всички сили на унищожаване ще ги унищожат, без петрол и газ. Така вашият енергиен поток ще се спре напълно, докато това не бъде разрешено от рубите на всемогъщия бог, които ще царуват в Етиопия невиждан лед. Стегло до 50 кг ще пада непрекъснато върху избрана причина за заличаване на осъдените от лицето на земята. Всички торнадо, в които сме свикнали, обикновено преобладават не повече от един ден. Но сега, те ще издържат най-малко 49 дни. Аз 49 пъти сила, мощност, размери, онези нации от Азия и други, които вярват в идоли, дракони, настъпват като Буда, Конфуции, ще бъдат изправени пред следните допълнителни наказателни действия. Всички идоли, всички дракони, всички статуи, те са издигнати, и коленичени и им се покланят ще бъдат направени, невиждани, дошли от никъде диви зверове. Половината от тялото им ще има тялото на идоли, дракони, статуи, които сте построили за поклонение, а останалата половина от тялото им ще има човешкото тяло, те никога няма да се противопоставят на някаква придобита от човечеството сила, не можете да се скриете от тях, където и да сте били или скрити, или подслонени, те ще ви намерят и смачкат и ще ядат като хляб, който ядете, ще ви дъвчат като дъвка. Това е наредил да се извърши на целия човешки род непечата и печата на всемогъщия Бог, а също така запечатан разстояние от нашата майка Богородица, ови сега стигнахте до крайния си край съжалявам, че го казвам. Всички предишни три съобщения, издадени преди 2 години, да бъдат напълно изпълнени, без да се отмени нито една дума всички тези заповеди, които ще ви изправят, ще бъдат разхлабени, след това пето. Съобщение оставете къщичката ми за прах, спомнете си, че когато влезете във вашия последен ад, никой не спира всички онези действия на всемогъщия Бог, освен ако хората на всемогъщия Бог доверени слуги и роби като коленичат пред Господа баща си и не поискат неговата милост, всичките действия никога няма да бъдат спрени по никакъв начин или начини. Пет, как световните религиозни домейни видяха тези три предишни послания? И каква ще бъде идващата им съдба, на втората фаза на действие, както знаят всички народи на тази земя, толкова много религиозни области са притежавали цялата земна страна. Всички религиозни формации и организации казват, моето учение е правилно и вярно, ако се придържаме към тяхното учение, през всичките си епохи те се опитваха да го построят и планират със сърцето и ума на всички раси на земята. Да споменем основните доминиращи религии в света, наброяване над 1 милиард католици, числено над 1 милиард протестантите, наброяващо над 2 милиарда токитайци, виетнамци, Тайланд, Япония, Бирма, Непал, корейците, основаващи се на даоизма, синтоистите, конфуцианците и тна точка и запетая наброяваща над 1 милиард фолклори, исляма точка и запетая и останалото. Количество наброява по малко от милиарди,
в която всички те покриваха всички лица на земята, но по отношение на истината и истинската вяра нашият всемогъщ Бог издигна с пролятата си кръв на кръста. Само една истинска вяра или истинска религия, това е православната религия на Твахдо, отвъд всичко това са просто зли домейни или би могло да се каже рекламирани емоционално заседени дяволи. Те все още могат да се възприемат като истинска религия, но в действителност всички от тях са на изгубения омразен начин. От своите гробни криптовалути те никога не са се разкаяли, по-скоро, все още те надир за същата грешка и им е повторно направено бащи, да се направи книгата за греховете на греховете, които все още преобладават. Започна преди 6 години. Той разказа на цялата световна религия как изглеждат в лицето на него, въз основа на техните грехове той вземаше решенията многократно и изчакваше всички човешки раси да се върнат обратно от изгубения си път обратно към пистата. Всички тази нар религиозни домейни пренебрегваха съобщенията и застанаха с загубения си път, така че това съобщение потвърди всички предишни съобщения 1,2-3 с по-голяма мощност, които да бъдат приложени в целия свят. Както казва Словото на Всемогъщия Господ, човекът, на когото гледан, е човек надолу отъпкан и ужасен, който отклонява думите ми, но да пожертват вол или да убият човек, да колят овца или да счупят врата на кучето, да предложат зърно или да предложат прасета кръв, да запалят тамян като знак и да се покланят на идол. Всичко това са избраните практики на хората, които се наслаждават на своите собствени отвратителни обреди. Аз също ще изпълнявам тези безсмислени обреди от тях и ще сваля върху тях самите неща, от които се страхуват, защото аз се обадих, никой не отговори, говорех и никой не слушаше. Те направиха това, което не е наред в очите ми, и избра практики не да ми хареса. Исаия 66:2-4. Дали съм Бог наблизо? Недалеч може ли човек да се скрие на някое тайно място и аз да не го видя? Не изпълвам ли небето и земята? Това е самото слово на Господ. Йеремия 23:23-24:23. Едно католика, тази религия е доминираща, особено в Европа, Латинска Америка, някои в Африка и Азия. Тази религия е създадена на 431 гъв. За да знаете повече за католиците, можете да го получите и да прочетете от предишните съобщения 1, 2, 3. Точка. Поради погрешното си учение, тя жертва много хора на всемогъщия Бог. Днес тя също прави най-коварните действия, за да унищожи единствения останал символ на истинската вяра, религията Тевадо. Тя е изпълнена с демонизирани, зли дейци, учени, самоубийства, прелюбодейства, лъжци, убийци и тази, на, както всички знаем и чуваме, във всички медии, католическите лидери, особено в така наречените добре развити страни, всички се превръщат в суморти, те нападат децата, които приютяват в рамките на своите събрания. Голите зли дейци никога не са се чувствали омразени от своите престъпления и грехове, когато всички народи на земята се срамоваха от тях, те започнаха да спорят, сякаш това е правилното действие на Содом. Затова много гейове, лесбийки са основен член на католиците, макар че и бяха казани за греховете на греховете, никога не е чувала, и трите съобщения бяха изпратени до нея, но без никаква стойност, тя го пренебрегна, така че следният ред на наказание във втората фаза на действие ще я заведе. Заповедите, всички ангажирани членове на католиците, които не се покаяха досега и загубиха да получат знака и печата на Всемогъщия Бог и нашата майка Дева се ожени, ще излежат следното наказание, които се поръчват от този момент нататък. На обикновените хора на католиците ще бъдат наказани с болезнени болки. Тия награда за тях, когато влязат в мъките на отминаването, те могат да се покаят, за да спасят духа си, а онези, които са пламенни последователи на това фалшиво учение за качулка, ще бъдат изправени пред наказанието на всичко, което те кърат, смилят огън. Когато изтърпят наказанието, смърт ще ги вземе бавно, след като те го помолиха многократно. За лидерите на всички католици всички действия, които ще накажат световете за предни престъпници,
Също, биха ги поели под отговорност, им се отказва бърза смърт, те ще молят смъртта да си почине, няма да му се даде, времето за сън е забранено, докато не преминете страхотно от всички лица на земята, в който сте я развалили повече от 1000 години всички наказания, които сте виждали досега, са в първата фаза на действие, във втората фаза на действие вие сте този, който ще плаща най-високите цени за тежките ви престъпления, които извършихте в името на християнството, така че всички наказания на втората фаза, както са постановени за всички държави с суперсила, ще бъдат извършени и върху вас. Тази заповед и заповед се решава от всемогъщия Бог и аз неговият служещ прахоляк също я издадох и подписах върху нея. Прочетете и разберете думите на Господ от второто писмо на Петър, цялата глава 1. Всички горе посочени решения се взимат върху католиците и протестантите на базата на Петър 2 глава 1 дума на Господ. Протестантите, тази религия е най-враг на истинския Христос, качулка вярата, те се отделили от католиците, те умножава се като амеба. Те са враг на нашата майка Дева, омъжи се, а също и враг на всички високо почитани ангели, дори и извън тези действия и вярвания, те правят Христос като търговец на милост, оставяйки на страна думата, която доказва, че той е Бог. Този протестант, когато дяволът създаде, демонизира и ги издигна, за да застанат срещу истинската вяра, а също и дяволът ги създаде с умела мъдрост, която придоби от всемогъщия Бог, която не е взета от него поради неговите престъпления и грехове. Така че с това умение той все още кара целия свят да потъва в греховете на греховете, а също така кара всички народи да наследят адът завинаги. С него човекът има ум, който може да различава лошото от доброто. Така че всички протестанти от нашето време избраха дявола, който върши зло, като техен Бог. Макар че чуха съдителния дъх на всемогъщия Бог, когато те боледуват, застават срещу Господ, срещу Ваярджин Мери, и отново съта на високо почитаните ангели. Ясно е, че най-вече САЩ и други са най-пламенните последователи на тази вяра. За всички тези престъпления срещу протестантите и греховете на греховете можете да видите подробностите от трите предишни съобщения. Тук ще знаете каква ще бъде съдбата и във втората фаза на действие, която ще поеме целия свят. Протестантите ще се изправят пред следния ред и заповеди на всемогъщия Бог. Те бяха завижда на Мойсей в стана, и на Аарон, който е посветен на Господ на земята, отвори и погълна Датан, затвори над компанията на Авирон, огън бушува чрез тяхната компания, нечестивите загинаха в пламъци. Псалм 106, 16-18. Всички протестанти нямат място на земята да бъдат погребани като човек, чиято смърт се уважава. Тези врагове на истината няма да имат място на никое лице на земята. Единственият избор, който правят, е просто да се изпарят като дим. Аз робът и синът на майка ми Дева се ожени, са настоящото ви казвам, че никога няма да оставя онези врагове на майка ми, докато не ги погребен живи, няма да остане и следа от тях. По-скоро ще бъде изтрита от всички части на земята. Това са решенията и заповедите, дадени от всемогъщия Бог, а аз неговият доверен слуга издадох и подписах върху него, за да се извърши там, където някога съществуват тези дяволи. А Еслем, тази народна религия, е широко разпространена по целия свят. Тази вяра е просто трябва да се брои като приказка. За подробно описание прочетете предишните три съобщения. Както всички ние виждаме, тази вяра изяжда себе си, като убива собствените си приятели, във всички части на света. Тази вяра винаги е почерпка както за него, така и за неговите негативи. Тази последователка на религията се препоръчва да се покаят и да познаят истинската вяра. Това дуи и приемете, че техните тежки грехове те все още упражняват, но както всички ние ги виждаме, те никога не са правили това. Вместо това те се намесиха в нови фази на унищожаване на собствените си приятели. Затова поради грубия си характер всемогъщият Бог реши и нареди втората фаза на наказанието да бъде приложена върху всички последователи на ислямската вяра. В тази втора фаза на действие цялата гама от наказващи ръце на Господ е наредена да ги заличи от лицата на земята. Всички действия,
които са разпоредени върху всички могъщи народи, и на всички подредени разрушителни сили също е наредено да са с сила 49 пъти повече, отколкото са имали в първата фаза на действията, така че ако земята се разтресе на повърхността, това ще стане с сила над 21 магнитуда, и останалите разрушителни сили също ще бъдат умножени с същата сила 49 пъти. Това е решено и разпоредено от всемогъщия Бог и издадено на всички народи на земята от Неговия доверен слуга и подписано на Него. Таоизъм, шинтус, конфуциански, будичизм, хиндуизм и други вярвания на азиатските нации. Всички тези религии са почти еднакви, те вярват в идолите, в драконите, в животните. Тези азиатски нации са наброявани почти половината от световното население по време на оживената си качулка. Разгневиха всемогъщия Бог, и все пак те се придържат към същите грехове на заместване на всемогъщия Бог с изкуствени идоли, дракони, статуи на животни. Те бяха посъветвани да се покаят от загубения път и греховете на греховете, но те никога не са го правили. Освен всички тези грехове, те също вършат Содом, прелюбодеяние, кражба, убиване, а също така са престъпници, лъжа, измамници, най-жестоки, алчни и са втората САЩ. Така че следното наказание е наредено да ги вземе всички сили на торнадо, тайфуни, жаурагани, катарина, цунами, земни трусове, вулкани, тежки наводнения, свлачища, невидими болести, смъртоносни неустоими вируси, бактерии. Ще ви елиминират и унищожават с сила, размери 49 пъти по-големи от познатите преди. Цялата финансова криза, икономически срив, индустриална разруха, неустоима пожарна пехота, която ще заличи всичко, глад, когато някой от тези разрушителни сили изплува на повърхността. Те ще отнемат живота на поне 30% от населението, ако се появяват многократно. Какво очаквате от оставащото ви население? Всички сили на разрушението, описани погоре, ще има сили, и силата на 49 пъти от тази, в която знаете, че преди, означава, че не можеш да издържиш. Направихте идол, дракон, статуя на животни, на която да се поклоняте толкова хиляди години. С всички тези епохи, всемогъщият Бог те чакаше за твоето покаяние. Никой не се осмелява да направи това. От вашите предци до сега вие сте същия поклонник на дявола с голи постъпки, така че, в допълнение към горните разрушителни сили, дивите зверове с половината от човешката фигура и тялото на тялото им ще имат фигурата на идолите, драконите, животните, които от вас почитат. Защо това ще стане? Защото трябва да знаете кой е създателят на всичко, и онези диви зверове, които се здобиха с фигурите на вашата поклоняща се статуя, заповядаха да ядат и да ви дъвчат, където и да се скриете или по какъвто и да е начин се опитате да ги защитите, не можете. Те са извън човешката сила и не могат да се устоят по какъвто и да е начин. Тези действия са наредени да се извършват по-специално в следните държави: Китай, Индия, Япония, Тайланд, Вейтнам, Хонг Конг, Тайван, Бурма, Непал, Монголия, Камбодия, двете Кореи, Филипиноси, Сириланка, казахски държави и всички ваши прилика, които живеят в Африка, Латин Америка, островите. Всички ще бъдат наказани със същия знак, който никога не е чул. Думите на всемогъщия Лорд човек, пророкуват и казват, това са думите на Господа Бога към амоните и към техните срамен Бог. Меч, а изваден меч, предназначени за клане, лъскава за унищожаване, да мигат като светкавица. Удивителен знак, вашите видения са фалшиви, вашите тъпоти и лъжа, която ви наддава да го свалите върху вратовете на безчестиви и нечестиви хора, чиято съдба се е сблъскала с тях, в часа на окончателното наказание. Общиите го отново ще ви съдя по мястото, където сте родени, страната на вашия произход ще излея яроста си върху вас, ще издиша плъмтящия си гняв над теб, ще те предам на брутални мъже, умели в унищожение ще станете гориво за огъня, кръвта ви ще се пролива в земята и няма да оставите спомен след себе си. Езикил 21:28-32 ориентален ортодокс, и вие ще се сблъскате с същата съдба, като католици, протестанти,
Ислямът ще служат, знаехте истината, ако не застанете като Туедор Орсадъкс и получите знака и печата на Всемогъщия Господ, вашата съдба ще бъде същата като осъдените. Предишните съобщения, 1.2.3, бяха ви казвали къде се намирате, до сега е трябвало да се разкаяте и да се самоисправите на правилния път, но небрежността причинява ненужния риск, ако все още сте на загубения път. Съжалявам, че казвам, че си изгубен, онези, които взеха решенията да ги поправят селви и се разкаяха за дадения момент, в който са се справили добре, останалата част от вас съдбата ви ще бъде с тези. На осъдените това съобщение не дойде да ви каже или да ви посъветва да се покаете, което е отминало, но този път само да ви информирам за решенията, направени от Всемогъщия Бог, че първата фаза на действието ще бъде засилено. До втората депресия на наказващите действия това ще бъде осъществено веднага след това съобщение. Оставете роб и служител на вилата на Всемогъщия Бог, и тогава цялата работа ще стигне до ада. Шества това историческо време на преценка, всички лидери на световните политически, религиозни, военни и господари на сигурността, както и всички притежатели на икономическа, жизнена линия, монополистите, индустриалистите, създателите на краля, акционерите и запасите и техните сурогати, какво ще бъде тяхната съдба, във втората идваща фаза на действие, на нашата планета Земя, във всички области на света, имаме почти 200-100 държави, с различни националности и култури, а също и религия, във всяка държава на отделните нации, които командват бюрократични жаргони, изпълнени са сложни тактики на демонизирана система на управление, всички нации на Земята са подчинени на голото правило на злите ръководители на нашето време, Рона е членки, както и правителствата, повредени, лъжци, Содом, алчни, жестоки, демагози и невидимите, престъпници, всичко това са, живеят като господар на света в Зубге, където и да живеят, те винаги седят и работят в най-високия клас, защото този демонизиран свят е напълно зад тях. Всички световни сектори на политиката, икономиките, финансите, индустрията, обменът на всички запаси, всички вериги от финансови потоци са подложени на механизма за контрол на всички управляващи системи. Тъй като всички ние сме управлявани от дяволски инсталирани правителства, не би трябвало да очакваме по-добре от демонизираните системи на управление във всички части на света, никоя държава, която не е нито една, не е свободна от робството от тази НАР, интернационална и систематична демократична власт. Тази система е предназначена за безгранични монополисти, финансови олигарси, които инсталират своите държави за получател на поръчки по целия свят. Опитвайки се да бъдат извън техния контрол означава да не съществуват. Дяволът е господар на всички тези системи на управление, така че където и да отидете, всички страни по света са пряко или косвено управлявани от тези демонизирани международни потискащи средства. Като пример нека да виждат моя отвойно ВН тираничен, расистки състояние на правителството, както ние ги ка сега в името на Вояен, те само с силата си никога не дойдоха на власт, но чрез систематично проектиране на САЩ и европейска подкрепа. Защо ги подкрепят? Кристално ясно е, че те отстояваха интереса си, етиопците се опитваха много да хвърлят тиранинското правителство на Вояна, но не можеха да го направят. Защо? Защото зад завесата цялата подкрепа се стича до този тиранин владетел от всички световни собственици. Те изглеждат демократ, както винаги се кълнат, но в делата са археологически на това, от което се нуждае. Народът тук, в нашата страна, ние сме управлявани от невиждани престъпници на нашето време, но поддържайки подкрепата на дяволските си господари, те все още стояха на главата на етиопския народ. Международните монополисти изглежда се карат взаимно в очите на невинни хора, но истината не е това, зад завесата те са едно и се смеят от своите хора, ядещи дела на масичка за кафе. Престъпниците нямат морални задължения и вяра на Всемогъщия Бог и да се боят от него.
Те вярват в Сатана и чрез техния избор той ги демонизира и инсталира във всички сфери на стратегически контролни позиции на целия свят. Макар че ежедневно ги виждаме в добри костюми, те напълно представляват господаря на тъмното правило, начинът на управление на дяволите. У нас всички системи на управление са проектирани така, че всички хора от Етиопия да бъдат под властта на Сатана. Днес виждаме почти 10 милиона хора под директни услуги на режима на дявола, инсталиран виен. Те бяха извършили и все още извършват всички зли демонизирани действия като тази нар. Международен офис на главния дявол змията им нареди да направят, тези зли дела се извършват, обхванати от маската на демокрацията. Днес изневярата, судомската сексуална индустрия, кражбите, грабването на имота на брат им, неуважението към възрастните хора, лъжливите свидетелства, бъдете против всемогъщия Бог и потискането на хората, дискриминацията, расизма, всички тези действия на злото са идеалността на нашето правителство. Тази демонизирана система на управление почти покри целия свят, тъй като това пето съобщение донесе с максимална мощност трите предишни съобщения решение, всички държави от целия свят ще бъдат подложени на предстоящото наказание втора степен, единственият изход, който остава, е в каква ситуация. Вие ще бъдете, трябва да коленете на рубите на всемогъщия Бог, които ще царуват в Етиопия. Така че във всички лица на земята, които служат на този демонизиран свят, с демонизирана система на управление, и на всички вас, които сте лоялни към нашите управници, всички мъже и жени, запомнете както гласи предишните съобщения на Тахри, ще бъдете изтрити, освен ако не сте получили знака и печата на всемогъщия Гъот и девицата се ожени, с в миналото почти 7 години вие би трябвало да е успял да получи знак и печат на всемогъщия Бог. Но не бихте могли, ако така сте загубени, всички наказания от втора степен ще ви носят отговорност или отговорни за всички престъпления, описани в трите предишни съобщения този от вас, който се беше разсмял и обиди истинската вяра Туехидо Орсад Акс, а също така все още правят, далеч отвъд тези актове на злото тези от вас, които все още се опитват да разрушат Туехидо православната вяра с систематични действия. На разрушаване никога не ще премине на пожар рак не само вие, но и който споделя вашата злодейства на греховете на грехове ще бъдат изтриване га и вашите семейства също това са заповедите. Всички лидери на световните държави, както и техните изчезващи мъже и жени, във всички области на командни и административни длъжности ще бъдат поставени в мелница за хранене и мелене, както се казва в предишните послания. Смъртта никога няма да ви отведе, освен ако не молите неограничено време, тези от вас, които ще получат смъртта, ще бъдат считани за щастливите от вашите приятели. Не спите, не седите, никога не почивайте, умствено или физически, тъй че ще плачете, с неразбрана агония, всеки ден и нощ, докато слугите на всемогъщия го не дадат своите писмени заповеди, подписан и подпечатан върху него от името на всемогъщия Бог, за вашата последна почивка всичките ви притежания и цялото ви богатство, което сте натрупали, всичките ви имоти ще бъдат изядени от огъня, който е невидим преди, вие ще видите от голи очите ви, и семействата ви ще бъдат изтрити от огън под очите ви, ще го видите със собственото си око, така че ще преминете от този свят с невиждани страдания. Всичко това е наредено от всемогъщия Бог и е издадено от Неговите роби и слуги. 7 медия, както всички знаем, че най-врагът на хората и всъщност истината са медия и преси от всички държави по света изглежда, че служат на истината. Но не са, Рейхер, те са едно от най-добрите оръжия на този демонизиран свят. Те пряко или косвено служат на всички световни дяволи, инсталирани сатанински владетели, и тяхната система на управление. Те са най-дъговият враг на истината. Например, изпратих всички съобщения 1, 2, 3 до тях, вярвайки, че ще кажат на хората, както казват, че служат, но в ДЕДС нито едно състояние на най-звета като цяло бе споменато. От него всички техни радиостанции и телевизии говорят ежедневно за природни бедствия, финансова, политическа,
социална криза и усилията, положени от световните лидери, които плащат заплатите си. Както ви казах, изпратих и трите предишни съобщения за Al Jazeera, PRIS, ENN, BBC, списание Time, Newsweek и много други преси и медии, но никой не споменава за това, но ден и нощ те се кълнат, че говорят и застават за истина и непрекъснато тече информация. Те говорят не такива, но винаги за демокрация, за войни, за терори, за сексуално разпространение, за инциденти, за действия на световните лидери и за изграждане на своите лични култове и новини за бизнеса печели ситуации за акции. По пътя си те клеветят и се бият с много малко мъже и жени, които искрено се застъпват за истината. Всички медии са най-организираните оръжия на дявола, те утежняват прелюбодеянието на Содом, а също и всеки ден и нощ атакуват и клеветят законите и заповедите на Алмик Ашта гръцки и бог. Вместо да яте, разкажете ни за техните господари, така наречените лидери на нашето време, по-специално техните финансисти, суперсили монополисти, както и техните заместници за благополучието ност. А също така те системно се отклоняват цял човешки вид от създателя му всемогъщият бог и систематично използва тактиката за изневереване на цели маси. Със смелите си действия те говорят за това, че всемогъщият бог никога не съществува. Така че да чуете за всемогъщия бог или да приемете божиите закони означава да сте неграмотни, тъй като те са демонизирани и канонизирани с цел клевети и разсейване на хората от своя създател. Както всички знаят, днешните медии и преси са всички кучета на световните лидери, монополисти, международни престъпни организации въз основа на техните невиждани престъпления и грехове на греховете, описани в предишните три послания. Следващата втора степен на наказание се постановява, както следва. Поръчки. Всички световни медии и преси ще бъдат изкоренени от подвижен огнен пехот, с всичките си господари и служещи мъже и жени където и да се намират, по всички лица на земята. Никакви медии и преси няма да бъдат оставени недокоснати, всички ще бъдат възнаградени със смърт чрез прусия, просто да ги вземем от кипящия огън инфорнало, което ги вари огънят. Който ще ги вземе, ще ги изяде бавно, като ги постави в рамките на невидим разтопен огън ад. Всички тези действия са наредени от всемогъщия бог и тук от издадени от неговите слуги и роби. 8. Овластяване на жените, както името обозначава. Това означава да накараме жените да надхвърлят това, което тя знае да прави. Това означава, те вече са основни стълбове на Содом, прелюбодейците и секс-индустриалците, както всички виждаме и свидетели, че практикуват такива грозни действия с прикриване на легална работа. Всички жени, с изключение на много малко, всички заставаха против законите на всемогъщия бог. Те станаха верни в делата, пренебрегвайки законите на всемогъщия бог. Те носят панталони, както правят мъжете. Това, че са курва, никога не ги срамуват. В името на равни права, те сега станаха командир на дом за наследници над съпруга си, във всички икономики и други въпроси те са над съпруга си, те са магистрат, съдии, корпоративни ръководители, учители, католици, първенци и други религии, те са епископи, те се опитват да нарушават законите на всемогъщия Бог, 10-те заповеди и 6-те заповеди на Исус Христос. От всички жени са най-демонизираните и сървър на Сатана змията правила. Така че предишните съобщения подробно да голям го описваха, жените са най-мразените в очите на нашата майка Дева Маар, тя се срамува от тях, и се чувствах много ядосан от тях. Ден за ден те наливат бензол върху вече запаления гняв на нея и всемогъщия бог, така те унищожават спасението на истинските закони на всемогъщия бог, въз основа на техните неумолими смели действия и отрицания на всички съвети, изпратени до тях, чрез предишните послания, а също и поради каменната им сърдечност. Следващата заповед и решение се взема и се разпорежда от всемогъщия бог и се издава на всички от моя роб мен, също подписан и подпечатан, така че след появата на това пето послание действията да ги помитат с втора степен на наказание, това е невижданият огън инфорно ще започне да предприема действия, така че заповедите
Всички знаци и следи от содомски, прелюбодейци, лесбийки и гейове, а също и курви, секс-индустриалци, всички жени, които са застанали против законите на Всемогъщия Бог, ще бъдат изкоренени от всички лица на земята, за изключение на тези, които са имали успя да получи знака и печата на Всемогъщия Бог, а също и нашата майка знак и печат, ще бъде пуснат в огъня Инфорно, никога не е виждан досега. Останалата част от всички жени, които са изгубени и потопени във всички грехове на греховете и също така никога не се покаят, ще загубят всичко, в този силно разтегнат свят, те от тяхната воля, които в процес стана син на Елизаева съпругата на Израилевия цар Акъб. Вие сте етикетирани по собствената си воля елисаветянските синове, така че всички първи дами от този демонизиран свят също са нейните самонадеяни синове и за това са я наследили Елизабет съдбата, така че със сигурност ще умрете смъртта на куче. И никоя жена няма да бъде имунизирана да върши всички грехове, помнете дните на яроста върху Содом. Както чухте, съпругата на Лоят, след като се разкая, започна спасителния път, тя загуби живота си с позор, когато се обърна с лице към мястото, където го беше изпуснала като път на смъртта. Като са такива, също елизабетинците са загубили и също губят живота си, когато обърнаха гръб ума и душата си към Египет и застанаха срещу своя спасител Всемогъщият Бог, чрез своите действия на греховете на греховете, наредени от Всемогъщия Бог, погълна ги. Така че запомнете всички жени и мъже от нашето име, вие сте днешния Датан и, тъй като Датан никога не спасяваше тези, които се доверяваха и го следваха, вие също никога няма да бъдете в безопасност, така последната ви дестинация ще се превърне в всеогъня ад, в който ще бъде заловен жив в ступения крово на Адана. Земята, тъй като Датан и Аянзиман, никой не те спасява. Това е наредено от Всемогъщия Бог и е издадено от Неговия роб и е подписано и запечатано върху Него. 9. Когато имаме предвид противопожарна мелница, какво означава и когато имаме предвид втората пожарна мелница, каква е разликата между двете? В първата фаза всички ние виждаме какво се случва във всички лица на Земята. Природните бедствия, цялостната икономическа криза, политическата криза, социалната криза и т.н. Във всички наши заобикаляния, ние ежедневно сме свидетели на разрушенията, агонията и страданията на всички човешки видове, което сме виждали досега, е категоризирано като първата пожарна мелница и процес на смилане. Каква е втората фаза на огъня Инфорно и това, което е на разликата между двете? Втората фаза на действие ще има сила, измерение, сила и дълбочина 49 пъти по-голяма от тази на първата фаза на наказанието. Всички действия бяха извършени и също така се правят въз основа на предишните съобщения 1.2.3, така че сега преминаваме към втората фаза от действия, която ще ни дестилира с 49 пъти по-голяма сила от тази на първото наказание, което вече излежаваме. Помнете, че никой не може да застане срещу втората фаза на действията, всички ваши тактики и защитни механизми от всякакъв вид ще бъдат изтрити от всички лица на Земята, а също така ще се осъществят невидими допълнителни действия във всички лица на живота ви. 10. Европа, на този континент знаем, че като съюз има 28 държави членки, но има и някои, които след време ще бъдат член на съюза, наречен ЕС, и неговата военна структура наречена НАТО. Както всички знаем, този континент е най-индустриализираният континент от всички останали, но това не означава, че развитието е по истински духовен начин. Този континент е добре известен със своята бруталност, в средновековното време и както сега, тя беше център на зли дейности и сега тя прави същото. Дяволът е установил мястото си там отдавна, демонизиране на всички лица на света произхождаха от този континент, цялата престъпност е родена и отглеждана от ембриона в Европа. Европа е центърът на атеизма, Европа е център на всички дяволски дейности, всички демонизиране са били преследвани през всички епохи от центъра на този континент. Цялата Содома, цялата прелюбодейство,
всички противопоставяния на 10-те заповеди и 6-те Христови заповеди, както и всички действия на Сатана излъчени и все още извират от този континент втори към САЩ. Юроуп е репликата на САЩ, тя се роди означава, че САЩ Вавилон е родена като държава, от Юроуп, особено от Великобритания, така всички действия на унищожаване и катастрофа и пожар ще се излеят върху цялата и жива качулка, и всичко, което е издигнала, построила, трудила векове, цялото си богатство, а също и материални катаклизми, ще бъдат превърнати в кофа за прах и пепел. Тя се гордее със своите технологии и тъкани, в които е получила награда от майстор Касапин дявола. Всичко това ще се разпадне, а останалото ще бъде оставено на благословените от всемогъщия Бог. Всички разрушения, катастрофи и разпадания, които се бяха случили, ще бъдат умножени 49 пъти сила, измерения и сила, например от сега нататък, ако земетресението се случи, то ще бъде силата на силата, 49 пъти, от тази, за която сме свикнали, ако магнит от 3 земни труса умножен по 7, това ще бъде величина 21, можеш ли да го оцелееш? Никой дори с магнит от 10 не може да бъде оцелен от целия предишен опит. Така Европа ще бъде изправена пред следните разрушения, наредена от всемогъщия Бог, след това тя ще знае мащаба на своите престъпления и грехове на греховете, които трябва да бъдат платени, всичко подолу е наредено от всемогъщия Бог. Всички природни сили ще ви унищожат с сила, 49 пъти по голяма сила, измерение и сила от онова, което знаем преди, всичките ви медии и преси и комуникационни системи ще се разпаднат, никога не се поддържа, никаква подкрепа или помощ няма да достигне, защото всеки също е ангажиран със собствените си проблеми, всички източници на енергия ще изсъхнат, естествените масла, кладенците от природни газове ще изсъхнат, няма повече сондажни нефт или природни газове, всички свързани с енергетиката организации и производители, ЛЛ държавата, която носи приход от петрол, ще бъде суха и суха земя без производство на нефт или газове. Всичките ви военни способности, усъвършенствани оръжия, военни кораби, военни самолети, ракети ще бъдат пометени от толкова много разрушителни сили като океаните силно калибрирани вълни, разрушителни гърмежи ядрени, биологични, химични, купчини запаси. От неутрони ще избухнат не върху другите, а върху собственото ви аз. Всичките ви ръководители на политиката и религиите ще бъдат наказани с невидими разрушителни сили. Тях и стълбовете за обслужване на апаратите ще бъдат направени да просят смърт, без спане, без почивка, без здраве, без ядене и пиене, колкото искате, без скривалища, всички болки, всички мъки ще царят върху вас. Така Европа, убита толкова много, измъчвана, осъкътена, затворена, направи човешки вид диви зверове да играят, тя също е напоена с кръв от хора на всемогъщия Бог, правейки това и правейки всички човешки раси. За да види невиждаността, тя трябва да плати цената, която заслужава да плати, така че всички наказания от втора степен ще я вземат и ще я накажат с максимална сила, ще им бъде наредено да действат по специално нервните центрове на европейските нации. Великобритания, Франция, Германия, Испания, Италия, Гърция, Холандия, Белгия ще се сблъскат с никога невиждани разрушения, всички прелюбодейства, содомски, убийци, престъпници, лоши кръвосмочещи, жестоки итна и дълбоко вкоренени в Европа, така наказанието ще бъде тежко и невиждано в историята на човечеството, когато извършва грехове на греховете. Европа е на второ място за САЩ, така че тя трябва да плати максималната цена и поради тези факти всички форми на наказания трябва да я съдържат. За невижданата финансова криза, дълговата криза, тежката невиждана рецесия, инфлацията, индустриалната криза, банковата и застрахователната криза, транспортната криза, енергийната криза, всички видове криза ще бъдат засилени с силата на 49 пъти по голяма от тази, която познаваме от преди. Предишната социална криза също ще бъде засилена до силата на 49 пъти, от които сте свикнали преди.
Като цяло Европа ще плаща цената, която никога не съм виждала. Освен това съдбата на всички суперсили, описани в заглавие номер 5, ще бъде приложена в Европа. 11. Северна Америка. Този континент е познат най-вече на всички ни заради САЩ. Съществуването от нея друго известно име Вавилон, в рамките на този континент като Канада, Мексико, Никарагуа и Гватемала, а също и други по-малки държави са открити, но основната ни грижа в петото послание е да споменем или да направим известно на всички нас за втората фаза на наказателното действие. Както всички знаем, най-известният в света и водещ дяволски слуга е САЩ. Тя е омразната и най-грешницата на нашето време, нямаше сравнение при извършването на всички видове престъпления и греховете на греховете, забранени от всемогъщия Бог. В това пето послание няма да спомена всичките и престъпления и грехове на греховете, но просто можем да кажем, че тя нямаше сравнение в цялата история на човешкия род, като извърши невиждани грехове. Тя развъжда, разпространява, ръководи и проектира всякакви престъпления и грехове на грехове. Дяволският майстор Месар е основал главния си офис на този континент. Всички световни народи все още внасят всякакви омразни от всемогъщия Бог и забранени престъпления и грехове на грехове от САЩ Вавилон точка и запетая. Демонизирането на всички нации на Земята се извършва главно от САЩ, Европа, Китай, Русия. Както станахме свидетели от етиопския календар за 1998 година и както се казва в предишните послания, наказващата ръка на всемогъщия Бог е излязла от главния грешник в САЩ, макар че посланията са достигнали на тяхна ръка на време, те никога не са приемали съобщенията. Като цяло, по-скоро те се наклониха да се борят срещу всички воли и решения на Алмогъщи, поради нейните несравними грехове. Сега с това пето послание е наредена втората степен на наказание. Всички природни бедствия, като торнадо, наводнения, земетресения, урагани, див огън, диви зверове, снегове, лед, катарина, цунами, тайфуни, вулкан и всички други неочаквани природни бедствия, ще идват с сила от 49 пъти, с по-голяма мощност, отколкото знаем преди, например. Ако земетресенията с магнитуд 3 настъпят и се умножат по минимум 7, ще стане 21. Можете ли да застанете срещу тази номерирана величина? Всичките ви икономики ще се разпаднат. Като глина, инфлацията, рецесията, дефицитът, дълга ще бъдат ударени с 49 пъти по голяма мощност, отколкото сега виждаме. Всички ваши застраховки и банки ще се разпаднат до неосъществими условия. Безработицата ще се покачи на врата ви, цялото вносно пристанище напълно ще се срине, всичките ви петрол и природни газове ще изсъхнат, всички онези държави, които изнасят масла и природни газове за вас и особено за Китай и Япония, техните кладенци ще пресъхнат, цялата ви транспортна система ще рухне, всичките ви военни сили ще бъдат унищожени, тези флотилни армади, построени за война, ще бъдат изядени от океаните. Всички ваши запаси от ядрени, биологични, химически и неутронни ще бъдат унищожени от мълнии, които командват силата на 49 пъти по голяма от известните досега мълнии, гърмежи, океански вълни ще измият вашите бойни флоти и всички ваши военни самолети също ще бъдат унищожени. Всички ваши социални проблеми, катаклизми, до края на пълното унищожение. Всички улеснения, индустрии, лаборатории, компютри, сателити, цялата ви известна корпорация, всички ваши производствени линии, също така вашите селскостопански продукти, ще бъдат унищожени до невъзстановими условия, всички здравословни проблеми ще се развият до неуправляеми условия, всички видове болести с невиждани собственици ще ви погълнат, гладът и гладът ще изплуват на вашия континент. Всички необмислени видове унищожаване ще ви консумират, докато не коленичите и не подадете ръцете си на служителите на всемогъщия Бог, които ще царуват в Етиопия. Всичко това ще се излее върху вас и в допълнение всички подредени наказания на вашите супервластни партньори, също ще ви отведе с силата от 49 пъти.
Всичките ви станции за пропаганда, преси, сателити ще се разпаднат и никога няма да бъдат поправени, поради природните бедствия ще загубите за едно наказателно действие, една трета от вашето население, а аз неизвестни, диви зверове, ще ви изяде, като ви отведе откъдето и да се скриете, лед, който ще тежи до 50 кг, ще се провали в избраните от вас области, всички ваши лидери на политиката и религиите, които служат на демоновата система на управление, няма да спи, няма да почива, не яде, не умира и няма решение за травма, просто да кажа, страдайте, плачете и бъдете куца слепа и тъпа, всички тези и други неуточнени разрушения ще ви погълнат, докато не коленете пред робите на служителите на всемогъщия Бог. Всеки от вашите граждани ще бъде наказан с огнен ад, освен ако не е имал знака и печата на всемогъщия Бог и нашата майка Богородица се ожени, а също и да бъде истински син на Тевадо православен. Волята ще бъде изядена жива от толкова много наказателни ръце всемогъщият Бог, както беше казано в Откровение 18 в Светата Библия, съдбата ви е описана в тази глава и запечатана там не помалко в това послание, повече ще бъде направено върху вас, запомнете всички съобщения на съобщенията, когато влезете в пожарната, ще бъдат поставени всички ваши разузнавателни общности, лидери, религиозни водачи с техните служители в невиждано страдание, например всички вие никога няма да спите, яще каквото си пожелаете, няма почивка, няма легло, ще бъде пещ за огън, никъде, където да скриете ден и нощ, всички наредени разрушителни сили могат да ви преследват, където и да отидете тези наказания ще бъдат извършени и във всички страни от Европа, Азия, Африка, Австралия, Южна Америка, Близкия изток, Северна Америка и скандинавските държави, 12 Азия. Това значително се протегна континент се намира в източните части на света. В Азия получава метнар, нуклеарайзд и се развиват състояния, като Китай, Русия, Индия, Йемен, Пакистан и държави, които не са ядрени, като Бангладеш, Индонезия, Виетнам, Камбоджа, Тайланд, Лаос, Хонконг, Тайван, наказак държави, Армения, Азербайджан, Итна, всички тези държави не знаят. А също и да не приемат истинската религия, на туедо православните, за изключение на малки държави като Армения, и на Русия някакъв брой православен която в делата са ерозирани от учения католици, са някои от тях, които пребивават там, всички останали са будисти, даоисти, хиндуизъм, синтоисти, мюсюлмани, конфуцианци и много други религии също са базирани на този континент. Половината от населението живее тук, в Азия. Какво невероятно е всичко това число от населението са вярващи на дракони, статуи, животни и човешки същества, като когото изработени тиги от камъните, те практикували това демонизирано поклонение в продължение на толкова хиляди години. Да направят тези хора на правилния път няма да се случат до сега, защото те вече са затворили сърцата си, така че по какъвто и да е начин те никога не приемат истинската вяра туедо религион, както се виждаше до сега всички наказания от първа степен са подложени на тежки условия, но това никога не ги караше да се огъват или да се прекланят пред истинската си вяра, така че втората знак за градус сарея на наказание се нареди да ги консумираме, докато не коленичат към всемогъщия Бог, тези континенти са също и содомски, прелюбодейци и извършват всички престъпления и грехове, които са забранени от всемогъщия Бог. Те вършат всички грехове без страх от Бога, затова поради всичките си престъпления, в които винаги ги правят като правилно деяние, трябва да знаят истината насилствено, въз основа на всички тези факти следващото наказание от втора степен е разпоредено от всемогъщия Бог. Поръчки, природни бедствия, всички видове, бури, наводнения, тайфуни, торнадо, ураган и етеринес, земни трусове, диви пожари, вулкани, топлина, сняг, лед, диви зверове, цунами и всички други, които човешкият вид никога не ги е чувал преди. Ще унищожи всичко това континентите, нациите и техните вещи, и богатството на кулминацията, силата на 49 пъти, умножени сили на унищожаване,
Ледът ще падне върху избрани са. С тегло до 50 кг, дивите зверове ще имат половина от човешки и наполовина диви животински конфигурации, няма да избяга от тях. Всички горепосочени бедствия ще унищожат всички азиатски нации, освен тези, които бяха успели да получат знака и печат на всемогъщия Бог. На всички тези природни бедствия, ако възникне, ще отнеме, за едно действие, една трета от населението на неизвестен ада. Политическата криза, всички политически системи ще се разпаднат, вашата така наречена демокрация демонизиране на цялото общество също ще намалее, вашата расистка политика ще накара цялата ви система на управление да се разпадне във всички страни, напълно ще загубите позиция и интересът ви също ще изчезне. Всички ваши купчини военни запаси, с този персонал, ще бъдат унищожени, всичките ви военни инструменти, като военни кораби армада от флоти, предназначени за военни цели, ще бъдат измити от океански вълни, бури, мълнии и грамове, които ще бъдат калибрирани с висока сила, за да пометете цялата си военна сила. Ядрената криза в Япония ще бъде считана за нищо сериозно, както би се виждало, тъй като идването е далеч извън въображението. Енергийна криза, всички вашите инсталации за производство на енергия ще бъдат разрушени, напълно, всички нефти, природен газ, сондиране, ще изсъхнат, всички онези, които за износ на петрол и природен газ, ще загубят всичко, те построяват пробиване кладенци и те също ще изсъхнат. Не забравяйте, всички наказания вило да не се спира или да бъде поддържан, докато служителите на всемогъщия Бог не поискат милост от своя Господ и не се разрешат от писмени послания. Вие всички световни народи ще бъдат третирани по един и същи начин, когато коленете и подадете ръце на слугата на всемогъщия Бог, който ще царува в Етиопия. Всичките ви компютърни системи ще се разпаднат, анархията ще царува, всички ваши спътници ще изчезнат завинаги, всички системи, свързани с компютрите, също ще избледнеят. Всички ваши отрасли ще бъдат спрени, никой не може да ги поддържа или управлява, за да функционират, освен ако не коленичите на заповедите, дадени ви от господните слуги. Всичките ви политически, социални, религиозни лидери, с техните служители и всички ваши разузнавателни общности, ще бъдат изложени на тежки страдания като не спите, няма почивка, няма време за легло и не ядете каквото ви хареса, когато ядете, ще се превърне в отрови, всички вие ще молите за смърт, но той няма да ви вземе просто, само за да ви накара да си спомните какво означава всемогъщият Бог и какви престъпления и грехове на греховете сте извършили. След много страдания ще умрете. Засмяхте се на глада и глада ще царува върху вас с невиждана сила. Всички ваши складови купчини за спешно време ще изсъхнат, за да имате едночасова почивка. В рамките на един ден трябва да обявите всички предишни съобщения, а също и това пето съобщение, във всички медии и преси. Социална криза, цялото ви общество ще бъде изпълнено с оплаквания и омраза към всички губернатори, политически лидери, монополисти, корпоративни служители, всички служители по сигурността и военните, поради острите всички живи проблеми, никой няма да спазва закона и реда, по-скоро ще се наведе към разрушаване на всички поръчки сте строили векове, толкова смъртоносно въстание ще царува по целия свят, никой не ги спира и не ги спира, ще се опитате да овладеете хората, въставащи, но никога не можете. Тази ситуация ще има и във всички части на света, който и да е той. Транспортирането и комуникациите напълно ще се разпаднат. Икономическа криза, всички ваши икономически системи ще се разпаднат. Финансова криза, инфлация, рецесия, дефицит, дългова криза, застраховка и банкова криза, борсова криза, криза при износ на внос, безработицата ще нарасне до невиждани цифри. Всички здравни системи ще се провалят и острите тежки, невидими вируси ще царуват и ще изместят всички човешки видове, които не са в списъка на милосърдието, ще бъдат целта, болестите, на които не може да се устои, ще обхванат всички осъдени държави, като цяло всички подредени разрушителни сили ще се появят с сила 49 пъти от тази,
която вече познаваме, така че всички погоре подредени действия ще започнат веднага след появата на това съобщение. 13. Южна Америка. Този континент е разположен на юг от север от Америка. Този континент притежава много държави като Бразилия, Аржентина, Перу, Венецуела, Колумбия, Чили, Еквадор, Уругвай, Парагвай и други. В този регион всички виждаме какво се прави винаги в САЩ, Европа и Азия. Особено тази област е добре известна с прелюбодеянието, содомската, секс индустрията и производството на хероин и свързаните с тях престъпления. Останалото те са реплика на Северна Америка, така че за този континент следното наказание е постановено от всемогъщия Бог. Както видя първата степен на наказание, този път тя ще бъде изправена пред втората степен на наказание, както са изправени САЩ, Европа и Азия, и тя беше мащабирана за едно и също измерване на трите континента, така че нейното наказание ще бъде същото като това на трите континента. Всички наказания от втора степен ще започнат с началото на наказателните действия на други континенти. 14. Африка. Този континент е известен с развитието си и всички онези европейци го бяха колонизирали и му отнели всички ресурси. Все още тези действия продължават до сега по косвен начин. Макар че да бъдеш беден не спасява от справедливостта, какво ще се случи в този регион? Този континент също ще бъде мащабиран, тъй като техните господари са мащабирани, защото те вършат същите грехове на греховете като тези на тази нар европейци и САЩ или техните господари. В Африка се извършват и прелюбодейства, изневяра, расизъм, сексуална индустрия, убийства, гангстери, етнически войни, изнасилвания, разгневени убийства, всички престъпления, които се посещават в Европа и САЩ, също се практикуват в Африка. В случай на Етиопия трябва да имате да се позове на Амхарското издание. Останалите държави ще бъдат изправени пред наказанието на втората степен на наказания като това на САЩ и Европа. Скандинавските нации, този регион има Швеция, Норвегия, Финландия, Гренландия, Исландия и други острови. В този регион се посещават същите грехове на греховете, така че те ще бъдат наказани с втора степен на наказание, както са подложени САЩ и европейците. Средния изток, тази област притежава 7-те арабски държави и Йордания, Сирия, Ирак, Иран, Йемен, Ливан, Израел и други. Този регион ще получи същите наказания от втора степен като тези САЩ. Европа и Азия ще служат, тъй като те са реплика на световните суперсили и се стремят да бъдат същите като техните господари, така че този регион ще бъде превърнат в кошче за прах, купчи на пясък. Останалото нищо няма да остане на почвата им, както казват предходните трима еса. Всички описани съдби от тях ще бъде направено, като нищо не е отменено. 16. Австралия. Този континент е представен главно от самия Австралия, а около него се срещат и някои острови. Както беше казано в предишните съобщения, Австралия е една от най-демонизираните държави до САЩ и Европа, така тъй като беше видяла първата наказваща ръка на всемогъщия Бог. Тя никога не се огъваше, не се разкайваше, нито се страхуваше от ръката на Господ. Поради нейния смях, втората фаза на наказанието ѝ е наложено така, както са получили нейните приятели, САЩ, Европа и Азия. Точка и запетая. Така че всички пожарни инферни и пожарни мелници ще я смилат с 49 пъти сила и дълбочина, от които тя вече беше свикнала с всякакви бедствия. Останалото, което ще се случи с САЩ, Европа и Азия, ще се случи в Австралия. Така че, ако вие, австралийските лъжец, сте знаели и коленете към тежката му ръка, първо трябва да обявите или обявите във всичките си медии и да натиснете и трите предишни съобщения и това пето съобщение, преди да се явиш и коленичиш към слугите на всемогъщия Бог и се изправи пред тяхната справедлива справедливост в Етиопия. 17. Нашият верен кораб Ной. Кораб всички мъже и жени на всемогъщия Бог, които бяха успели да получат знака и печата на всемогъщия Бог, и нашата майка Дева омъжена ще се настани и ще почива в идващия кораб Ной. Кораб Ной означава вашето посветено вярване,
което означава от сърце, ум и духов от всемогъщия Бог и истинската църква, построена от нашия Господ, която е таевадо-православна, да бъдете така и да се доверите на достоен да бъдете посъветвани от предишните съобщения, ако се бяхте разкаяли бъдете сигурни, че сте в сигурна ръка, която е в нашата майка Дева омъжи се, бидейки така, трябва да бъдеш очкив, мил, приличен и да имаш разбито сърце, ако сте успели да ги придобиете, се настанявате в кораба Ной, както беше описано погоре, да бъде истински доверен слуга и син на всемогъщия Бог. Трябва да изпълнявате волята и заповедите на Бог Ал-Ал, и ако всичко това е изпълнено от вас, твоята къща, която е твоята вярна вяра, вярата на Таевахдо ще бъде твоят кораб Ной. Така вашата къща, или резиденция, в която живеете, ще бъде запечатана и подписана върху нея от нашата майка Дева Мария, и вашите семейства и близки ще бъдат в безопасност под вашето положение, значи вие побеждавате. Тези демони могат да ви се смеят или да ви шегуват, не се притеснявайте, дните им са номерирани и също приключени. Помнете, когато адските потоци не се паникьосват, адът ще вземе нейния дял, смъртта, и всички наредени разрушителни сили са свободни, може да чуете толкова много писъци, плач, агония и страдания, когато смъртта надвисна над главата им. Помнете този горепосочен съвет. Затворете вратата си и благодарете за вашия доверен всемогъщ Бог, както направи Мойсей да не се притеснява Йорсел е за тези осъдени такива, защото никой не ги спасява, техните дела са ги последвали. 18. Какво ще бъде наказанието за престъплението, извършено срещу мъже Господи, отвъд всички грехове на греховете, които извършвате и сте извършили, всички съобщения са ви казвали наказанията, но преминавайки червената линия, толкова много престъпници извършиха безмилостни грехове на грехове срещу хора на всемогъщия Бог. Те убивали, затваряли, измъчвали, преследвали, конфискували имуществото им, обедневали ги с семействата си, така тяхното наказание никога няма да бъде видяно, и изобщо да не се казва. 19. Малко съвети за робите на всемогъщия Бог. Всички господни хора трябва да бъдете търпеливи, мили, сдържани, уважавани, ограничени в отговор, учтиви и символ във всички дела на правилните неща, тъй като идващият ад е толкова тежък в цялостните си актове на унищожение. Може да бъдете зашеметени, когато дойде адът да погълне осъдените, за всичко, което правите, трябва да го правите по отговорен начин, трябва да знаете, че сте символът на любовта и добротата, така че във времената криза трябва да правите всичко, което сте способни, доколкото сте в близост до необходима спешна помощ. 20. Наказание за извършеното престъпление срещу разпространението на всички съобщения. Всички престъпления, извършени срещу разпространението на предишното и това пето послание, ще бъдат наказвани с тежки ръце на всемогъщия Бог и той или тя, който е извършил или е извършил престъпленията, като блокира разпространението на тези съобщения, трябва да знае, че той е стоял или блокиран срещу спасението на който и да е от грешните духове, така че ще бъдете наказани без никаква милост, въпреки че сте блокирали съобщенията, за да достигнете до всички, които се интересуват. Това означава, че сте го тласнали до смърт, защото сте му се съпротивлявали. Да се покае, така че няма мярка за вашето наказание. 21. Какво означават хилядите години преди всичко? Всички вие, които сте католици, протестанти и мюсюлмани, будисти, хиндустанци и тази, на всички вие нямате представа за смисъла на хиляди години и нямате право да имате благословията да живеете или да достигнете до обещаните хиляди години, което ще се появи, след като си починал от този свят, на мястото, където принадлежиш, хелол, така че ако се интересувате просто да знаете, ви насочвам към петото послание на Амхърската редакция Йон, а също и ви съветвам, преди да прочетете петото съобщение на Амхърското издание, прочетете Светата Библия от Откровение глава 20, 22 обобщение, помнете всички предишни съобщения и ги четете, отново и отново и да разграждате всичко,
което са ви казали за вашите съдби, помня всички онези наказания, извършени през целия ви жизнен цикъл, тези наказания и разрушения, което се е случило с вас, се основава на поръчките, предадени ви през предишните съобщения, когато преминете от първо наказание към идващото второстепенно наказание. Помнете всички онези престъпления, които все още преследвате, помнете всичките си грехове на греховете, които все още извършвате, като пренебрегвате съветите на Всемогъщия Бог. Вие се сблъскахте с Създателя на това вълнение, в което се виждаме, а другият цял свят, че не можем да ги видим. Затова помнете, че Той е Той. Помнете всичките си невиждани престъпления и греховете на греховете, които сте извършили и все още извършвате върху бедните и най-бедните на този свят. Тези бедстващи се трудят през всичките си епохи, грабнахте ежедневната им дажба, изсмуквате кръвта им, разбивате къщичките им, наричате себе си лидер и грижа, който се грижи за обществото, но в действителност вие не сте техният човек, който полага грижи, по-скоро сте техният смучещ кръв. Измъчвахте, убивате, затваряте и ги хвърляте в глад и глад, но или вие и вашите сурогати, вие натрупвате цялото богатство и криете цялото си откраднато имущество от народите, които сте експлоатирали. Помнете всички неща, които сте изградили, за извършване на всички форми на грехове на греховете. Помнете всичките си невиждани грехове, когато се движите и на половината път към къщата си, за последната съдба, по дяволите. Помнете всичките си престъпления и неуважение, които сте извършили, на майка си и баща си, както и на старейшините си, чрез наследяване от вашите престъпни предци. Не забравяйте всичко, което сте изградили и работили за унищожаването на човешки видове, и все още го правите до максималния си връх. Помнете всички онези, които през вековете си плакаха и плачеха на страна до окончателната смърт. Ти, твоята жестока политика, нелоялно управление, демонизирана система на потискане. Помнете кръвта, която сте проляли и изсмукали от тези невинни, и деституте, и също нещастни, под прикритието на закона и реда, и вие се трудихте за пари, богатство, власт, алчност и неограничен егоизъм. Помнете всички престъпления, обхванали всички лица на земята, и престъпления от толкова много режисирани срещу всички човешки ценности. Помнете всички престъпления, които сте извършили, и все още правите православната вяра на Таевадо, а също и на етиопския народ пряко или косвено. Когато всички разрушителни сили на Всемогъщия Бог започнат да ви унищожават, спомням си всички предишни съобщения и петия съобщенията, изпратени от занемареното кофа за смет или психопът човек на роба и слугата на Всемогъщия Бог. Накрая всички онези суперсили или дяволите, които имат доверие на дяволите, и всичките ви приятели малки страни точка и запетая като цяло почти 200 държави по света, в продължение на почти 7 години бяхте измерени и изпитани, колко далеч сте отишли да унищожите този свят, посъветван от дявола и неговата армия от мрак. Но сега стигнахте до финалния си мач. Вашият господар дявол ще бъде за ада, за хиляди години, това ще стане, тя вече е решена и запечатана от Всемогъщия Бог, така че запомнете това съобщение. За цялата тази подготовка за послание благодаря за моя баща Всемогъщ Бог и за майка ми Богородица, омъжи се и за всички високопочитани ангели от Всемогъщия Бог.